Здравейте! Бихте ли се представили накратко за нашите зрители? Казвам се Мария Николова. Работя в Военно-медицинска академия София. От 45 години в клиника по неврохирургия. Като медицинска сестра, като последните 28 съм като старша сестра. Какво прави медицинската сестра? Това е една професия, която е, колкото и шаблонно да звучи, тя е малко, не малко, а много, всъщност е едно призвание. Както учителите и, казвам, и лекарите и сестрите, нали? Това е нещо, което трябва да го носиш в себе си и да искаш да го правиш. Защото това е една, според мен, изключително тежка, отговорна, една професия, която изключително много изхабява хората, не само физически, а и психически. И тя е свързана с едни изключително много умения, които трябва да притежава сестрата. Не само професионални умения, ами умения за комуникации. И той е изключително добри на нива колеги, нива пациенти, близки на пациенти, което е изключително важно. Нали? То не е само самото лечение, нали? Ами да обясниш на пациента, да поговори с него. За съжаление, все по-малко време имаме за тези неща, но това е една много важна част от нашата професия. Къде работи медицинската сестра? Аз работя в военна болница, в клиника по неврохирургия. Това означава ли, че работите на смени, излизате извън болницата или само в отделението работите? От 75-та година работя в тази клиника и първите 15 години съм била редова сестра на график, дневни и нощни, целодневни дежурства, след което вече като старша медицинска сестра работя само сутрин и имам един път месечно дежурство по академия. Контролна функция. Минаваме всички звена, да видим има ли някакъв проблем, по принцип, нали? Така че в момента съм на нормален график, без дежурство. Може ли да опишете вашият обичаен работен ден? Работният ден е много интензивен и всеки ден е по свой начин различен. Сутрин започва с един рапорт с моите сестри, който е в 7:30. След което виждам нови болни, състоянието на стаите, минаваме една такава хигиенна проверка и в 8 часа влизам на рапорт с лекарите. След като свърши рапорта с лекарите, се минава главна визитация всеки ден с началника на клиниката и всички лекари. След това се свалят пациентите за операция. Изписвам необходимите консумативи, медикаменти, вливания. Работя имам комуникация с аптека, с хирургични складове, с превързочни, складове за инфузионни разтвори, с цялата поддръжка, която е в академията, дърводелци, водопроводчици, нали, всичко, електротехници, нали, навсякъде, където има проблеми, нали, кружки изгоряли, запушени, санитарни възли, всичко това се оглежда. В смисъл, целият ден е в едно тичане, нали, по някакви етажи, в аптека, не е достатъчно, имам един в момента санитар, не е достатъчен, хода с пациенти, нашите болни са лежащо болни, с леглата, до резонанси, до скенери. Въобще един ден, който винаги е различен, нали, според натовареността, но обикновено винаги е натоварен ден.
Какви са според вас най-важните умения, които трябва да притежава медицинската сестра? Разбира се, че на първо място са професионалните умения, нали, които така или иначе, завършвайки, идвайки тук новите сестри, те не са готови. Така или иначе има един период на обучаване допълнително след завършването на бакалавърското обучение тук при нас. Те са важни, но за мен винаги изключително са важни характера на сестрата, умението й да работи в колектив, отношението й към колеги, към санитари, към лекари, защото ако е с по-особен характер, има конфликти, работят към 30 човека и всичките са с различни характеропатии, както аз казвам, нали? Така или иначе, те трябва да се сработят и ако човек не прави компромиси, както в семейството, нали? Винаги се стига до ситуации, някакви конфликти, което е ущърб на работата. И в общи линии обичам позитивните, искам и се да имам млади сестри, почти нямам, но ми се иска да са млади позитивни хора. Какви според вас са най-важните лични характеристики, които трябва да притежава медицинската сестра? Аз ви казах, че за сестрата е много важно да умее да си обича професията преди всичко и да умее да работи с хора, с болни хора. Защото болните хора, всичките пациенти, които са при нас, това са болни хора, те са изключително изнервени, натоварени с диагнозата, при нас са тежки диагнози, когато е най-тежката диагноза, те са негативни, те са отрицателно настроени към всичко, те са недоволни, близките им са недоволни. Ако се случи някакъв по-сериозен проблем, някак си винаги вината, много обичаме да стоварваме върху персонала и за да се запази добрия дух и спокойствието, трябва да са много уравновесени и спокойни, нали? Да умеят да им обяснат, да ги успокоят. Това са важните неща, освен професионалните умения. Какво учихте, за да станете медицинска сестра? Първо завърших сестринско училище. Мисля, че 74-та година завърших с отличие сестринското училище и на времето имахме право на избор в трите отличнички, които бяхме на відпуска, правителствена, военна и не си спомням, че бях болница. Аз тук си бях карал държавния стаж и започнах тук работа от 75-та година. И след това завърших висшето си образование, управление на здравни грижи, преподавател в медицински колеж в ИСУЛ. За да мога да вземам позицията на старша медицинска сестра, което е по изискване. Каква е средната сума, която печели месечно или годишно медицинската сестра? По принцип, заплатите не са едни и същи всеки месец, защото се определят от броя на пациентите и от клиничните пътеки, които се получават от персонала върху основната заплата. Моята заплата основна е, мисля, че 930 лева. И вече над тази сума вече се добавят клас прослужено време за работа от МЕО и вече от изработеното, което се получава от касата, така че са различни всеки месец. Но наистина зависи от броя на пациентите, които са преминали на лечение в отделението. Кажете ми какво най-много харесвате във вашата работа и какво не ви харесва? Харесвам възможността, че имаме възможност да помагаме на хората и е прекрасно, когато резултатите от лечението
са добри, болните са доволни, те са благодарни. Ние сме щастливи от развръзката. Това, което не харесвам, че броят на медицинските сестри много рязко намалява в България и навсякъде са недостатъчни. Съотношението лекар-медицински сестри много се наруши и в смисъл, вместо да са примерно един лекар с две сестри, сега е обратно, даже много по-. Навсякъде се търсят сестри, липсват, много е трудно. Липсват и съответно седат свободни щатни места. Това ми харесвам, нали, че на този етап тази професия не е достатъчно оценена и престижна. Много ви благодаря за това интервю. Беше много приятно. Благодаря ви.